лица, които бяха уличени в нарушаване на антидопинговите правила. Тук е един от тях, Тошко Янчев. И да ви кажа всъщност защо според нас в момента процедурата е нарушена. Съгласно закона за физическото възпитание и спорта, спортните федерации, получили спортна лицензия, имат право да санкционират спортисти и длъжностни лица, допуснали употреба на допингови средства и прилагане на допингови методи в тренировъчната и спортно-състезателната дейност. Тоест, безспорно е, че Българския футболен съюз, като такава спортна федерация, получила спортна лицензия, е органът, наказващият орган, който следва да санкционира спортистите. Съгласно член 67, който е от същия закон за физическото възпитание и спорта, за употреба на забранени средства и прилагане на забранени методи в тренировъчната и спортно-състезателната дейност, която е установена от антидопинговия център, което се е случило до тук, провиненият състезател се наказва от съответната спортна федерация съгласно наредбата за допингов контрол при тренировъчна и състезателна дейност, това именно наредбата, по която се движеше цялото производство до сега. Съгласно тази наредба, наказващите органи всъщност са два. Единият е дисциплинарната комисия на Българския олимпийски комитет и другият орган, това е БФС, който може да действа чрез неговата си дисциплинарна комисия. Именно дисциплинарната комисия на Българския олимпийски комитет, както знаете, взе решение, с което определи вида и размера на наказанията за извършените нарушения на антидопинговите правила. И всички знаете какви са и наказанията, 3-месечни. Какво следва след това? Това, което всъщност не е изпълнено. Това е член 79 от наредбата, който е абсолютно категоричен, ще ви го прочета дословно, защото мисля, че няма никакъв спор какво гласи той. И как следва да се тълкува, поне за мен, нали, това е очевадно. Член 79 казва, че лицензираната спортна организация взема решение за налагане на определеното вече от дисциплинарната комисия наказание. Решението се взема в 15-дневен срок, като препис от него се изпраща на антидопинговия център, министъра на физическото възпитание и спорта, Българския олимпийски комитет и Световната антидопингова агенция и съответната международна организация. 15-дневният срок за това изтече на 15 февруари, тъй като знаете, че решението на Българския олимпийски комитет беше взето на 30 януари или 31, ако не се лъжа. Така че този 15-дневен срок изтече отдавна, преди един месец, но ние все още към днешна дата нямаме никакво решение на Българския футболен съюз. А именно това решение потенциално подлежи на обжалване, което е съвсем естествено, тъй като по този начин се спазва закона. Именно Българския футболен съюз налага наказанието. И това наказание може да се обжалва пред спортния арбитраж към Българския олимпийски комитет. Вместо това БФС е обжалвал решението на бокса, с което е определен вида и размера на наказанието. Тоест един наказващ орган обжалва решението на другия наказващ орган. А те всъщност трябва да действат в условия на обвързана компетентност. Тоест това, което дисциплинарната комисия на БФС трябва да наложи наказанието такова, каквото е определено от Българския олимпийски комитет. Тоест БФС е обжалвал необжалваемо наказание, което е определено само по размер. И може да, вече тук да ви насоча към член 60 от наредбата, който казва изрично кои решения подлежат на обжалване пред Български спортен арбитраж. Естествено, това е решението на лицензираните спортни организации, в случай разбирате БФС, за налагане на санкции за нарушение на антидопинговите правила. Такова решение обаче няма. Сред другите решения никъде няма решението на дисциплинарната комисия на БОК, с което се определя наказанието. И това е съвсем естествено, защото на обжалване подлежи крайният акт, а не междинният. Това си е принцип в административното право. Междинните актове не подлежат на обжалване, крайният акт. В момента процедурата е нарушена, ние все още чакаме решението на Българския футболен съюз. Вместо това обаче сме известени за някакво производство пред Българския спортен арбитраж, т.е. ние чуваме от трети лица, тъй като официално нищо не сме получавали. И съответно футболистите са изключително разтревожени. Тошко Янчев ще ви разкаже той как се чувства. За първи път ще говори пред вас, за да видите наистина от първа ръка какво се е случило. Ние от самото начало декларирахме пред вас, че ще говорим само истината по този казус. Аз наистина всичко, което се знае, се казва. Абсолютно нищо не се крие. Абсолютно сме откровени. Даже поздравяваме всички ръководство на ЦСКА, че винаги е поддържал точно тази политика да казваме нещата. Именно за това и аз се чувствам много добре, занимавайки се с този казус. И може би в случая, за мен наистина нещата са категорични от гледна точка на правото. За мен това е хипотеза, при която 2 плюс 2 е 4. Много е ясно какво следва да се направи. Ако се прави нещо друго, това означава, че правото не съществува. Аз не виждам вече даже никакъв смисъл се занимавам с тази професия. Защото съм огорчен, че може да инвестирам толкова време в една
наука, и пари, и средства, и нерви, и накрая нещо, което е толкова категорично казано, да не се спазва. Това, към което апелирам, нека да има справедлива процедура. Това е. Не казваме, че трябва наказанията са точно такива. Нека да се обжалва. Ето и FIFA има такова право, и WADA има такова право. Ако се стигне до Лозана, ние ще си защитаваме нашата позиция. Убедени сме, че това са правилните наказания за нас, но естествено има си решаващ орган, но нека той да бъде сезиран по нормалния начин и по правния начин. Нека да се спазват законите. Това е, защото иначе в противен случай няма никакъв смисъл в правото. И затова апелирам наистина към Български футболист съюз да наложи това решение и да си караме по процедурата, защото вече загубихме един месец. През последния месец много ваши колеги се интересуват от казуса с Абел Анисе и развитието му, кога той ще бъде картотекиран за ЦСКА, какви са проблемите, има ли такива, защо ЦСКА не в момента не дава никаква информация официално. Към днешна дата ситуацията е следната. ЦСКА е изискал в системата TMS на FIFA сертификата на футболиста, така наречената жълта карта, от литовския отбор Невезис, който е аматьорски. Той ще се състезава като професионалист, заради това е изискана през TMS системата. Вече една седмица Българския футболен съюз не потвърждава искането за сертификата на футболиста към ЦСКА, т.е. ние не можем да получим неговата жълта карта заради неизпълняването от страна на Българския футболен съюз на ангажимента, който е задължение негово, между другото, да потвърди искането на сертификата в TMS системата. За това нещо футболния съюз вече подлежи на наказание, но аз вярвам в ръководството, в лицето на Бой Михайлов и изпълкома, че те ще вземат правилното решение, защото нападките, които се случиха от страна на някои от комисиите, спортно-техническата визирам към ЦСКА, определено към отдела и хората, които се занимават с този казус, не бяха юридически, а бяха личностни, бяха така като лица, които вземат лична позиция. В крайна сметка, в момента ЦСКА има интерес да придобие този футболист от трети отбор, в който той е бил трансфериран. И по един или по друг начин ние се надяваме, че футболния съюз ще ни помогне, за да получим жълтата му карта. Колкото повече протака във времето забавянето на потвърждението, толкова е по-голяма вероятността TMS да откаже, да реджекне, така наречен, на нашето искане. И толкова е по-голяма вероятността да се забави неговото картотекиране за ЦСКА. Футболистът, считано от момента на представянето му до настоящия момент или до един момент до преди 20 дена, е тренирал с ЦСКА, водил е подготовка с ЦСКА, той е с редовно прекратен договор с Черноморец. Този договор безусловно е доказано, че е прекратен. Той ще бъде доказан и по съдебен ред в Бургас, че е прекратен. Моето искане е Черноморец, ако имат някакви претенции към този футболист, нека да си търсят правата в съда, защото Българският футболен съюз не е съд, а е един административен орган, който администрира нашето първенство. Както ние с Иван Караджов не сме съгласни, че той си е прекратил едностранно договора на основание член 327 и го спорим в съда това прекратяване, но той е картотекиран за Локомотив, така и на същия футболист е прекратил на 326, ако Черноморец не се съгласен, нека го да се съдят с нас в съда, но футболиста не може да бъде отказан на картотеката му за ЦСКА.